Добър вечер на всички. Вие сте с онлайн училището на Дечко БГ. Аз съм Светлана Картунова и съм логопед. Темата тази вечер, която ще обсъдим, е игри при деца с говорен дефект. В говорното развитие на децата много често ние очакваме нещата да се случват от само себе си и когато нещо не върви както трябва, обикновено започваме да търсим литература или пък да се информираме по най-различни начини за това, кое не е наред и в какъв етап то би трябвало да бъде достигнато. Обикновено тогава родителите се обръщат към специалисти логопеди, които ги информират за етапите на проговаряне, както и могат да направят оценка на това, на какъв етап е детето в своето говорно развитие. Това, което в последно време вече се налага като една много важна информация, която трябва да се знае, че самото говорене, самото проговаряне не е единственото, което е важно в процесите на говорно и езиково развитие. Всъщност, водещия процес по това време е комуникацията, която остава всъщност и една основа за цялостното развитие на детето. Проговарянето е процес, при който не се обръща толкова внимание в това как точно произнася детето думичките, защото интересът и въобще вниманието на специалистите е насочено към това, доколко то употребява тези думички или само срички, разбира се, за да назовава, да коментира неща около себе си или пък да имитира. Имитацията е един от факторите, които са основни при проговарянето, защото детето избира тогава по-важния фактор, който е човешката реч, за да имитира нея. В този момент на проговарянето между 7, 8, 9 месеца, годинка и малко, проговарянето може да бъде с най-различна изразност. Детето използва не само говора си, но използва жестове, използва търсенето на информация, на споделянето с възрастния, използва активно мимиката си и търси да разчита мимиката на възрастния или на партньора в игрите. Затова ние следиме тези неща като комуникативни фактори. Комуникацията наблюдаваме във всеки един етап и тя е много важна, защото съдейства при всеки един контакт с детето, при всяка една дейност, която ние трябва да споделяме с него или пък то да споделя с нас. Изграждането на говора има едни биофизиологични основи, които включват няколко компонента. Това е приоритетното определяне на човешкия глас като нещо значимо и като нещо, към което децата формират интерес, реагират на него и стават сензитивни. Първоначално, разбира се, това е гласът на мама, на татко. Една част от игрите, които могат да бъдат свързани в тези етапи на развитие, е детето да се ориентира по гласът на мама, в коя стая се намира тя, как да я намери, как да стигне до нея, или пък ако се играе игра на криеница, как да намери мама, която се скрива зад фотьола или зад дивана или зад пердето. И това може да бъде много забавно, като в същото време ползата е, че детето изостря вниманието си към локализирането на звука и повишава механизма на слуховото внимание. На това то да определя този вид говорна комуникация като нещо приоритетно, важно и интересно. Всичко останало, свързано с информацията, която идва към децата, определяща се от говора, е това, което ние разказваме за света около себе си, как споделяме и обясняваме това, което се случва като явление на самите деца. Разбира се, подходът към малкото дете между годинка и 3 години трябва да бъде свързан с неговата основна дейност и през този период то развива играта и взаимоотношенията с възрастните и с връстниците си.
Много етапи са важни в този момент, но ние ще се съсредоточиме предимно, когато върху това, когато самото самия говор възниква с някакви пречки, с някакви трудности. Много често родителите определят като говорен дефект лошото произнасяне на някакъв звук, но да се върнем малко назад и да видим защо един звук може да не бъде възприят от детето и защо може да бъде произнасен по някакъв по-грешен начин. Това, което всъщност е свързано с имитацията и с това детето да възпроизвежда правилно звуковете, е един механизъм, който е неврологичен процес и при който е много важно да се формира една обратна връзка или оценка на това какво детето чува от самото себе си и по какъв начин ще го сравни с това, което чува от възрастния. Доколкото се опитва да се самокоригира и доколко ще има някакво осъзнаване за това, че неговите думички не се получават така, както се получават думичките на мама. Тогава няма как да се налага и да изискваме от детето да казва нещо правилно, само с повтаряне. Затова ние трябва да използваме играта, за да му бъде интересно, забавно и всъщност този тренинг, който изисква повтаряне, да бъде ангажиран с така нареченото слухово внимание, с така нареченото споделено внимание, защото когато децата внимават в играта, когато са съсредоточени, те са склонни да възприемат в много по-голяма степен и с много по-голяма сила това, което трябва да им се предаде като информация или спецификата на това, което трябва да възприемат като звукове. Затова играчките, които се използват, трябва да бъдат интересни, привличащи, да има игрови момент, свързан с някаква манипулация или с някакво интересно движение. Затова често ние използваме колички, които могат да се движат, които могат да се имитират като звук, които могат да се разменят между партньорите. И защото децата са ангажирани с движението. В тази възраст, между годинка и три, дори и после, игрите с движение са много по-приятни и много по-ангажирани, ангажиращи за децата. По същия начин могат да се използват и различни топки, по-големи, по-малки. Когато става въпрос вече за работа свързана с говорните дефекти, обикновено се използват песнички, най-различни ритмически структури, броилки, нещо, което детето знае, нещо, което вече му е било предлагано, в които могат да се набляга на специфична думичка, в която то не произнася правилно някакъв звук. Разбира се, много е рано да се говори за терапия на говорните звукове или произношението в такава ранна възраст. Обикновено терапия, свързана с самото произнасяне на звуковете, започва след 2 годишна възраст, когато имаме достатъчно говорна база и материал, който детето използва. Затова в тази ранна възраст дефектите в говора са свързани по-скоро с проблеми в комуникацията и с това доколко говора въобще е разбираем. Очаква се на година и половина детето да има над 100 разбираеми думи, които могат да бъдат без изискване то да ги произнася коректно или точно, но те да бъдат разбираеми. И да може да се разберат като послание от хора, които не познават детето. Когато се показва и се поставят изисквания към децата, т.е. вменява им се, че от тях се очаква да кажат нещо, да го кажат по-добре или да го повторят, те разбират, че ние имаме някакви изисквания към тях. Тогава всъщност ние изискваме от тях внимание, изискваме от тях да ни разберат,
за да може да насочваме или да манипулираме играта по такъв начин, че тя да бъде от полза за нашите занимания, особено когато става въпрос за комуникативна терапия или когато искаме да обърнем внимание на детето върху неговия говор. В този момент това не е неговия приоритетен интерес, неговия приоритетен интерес е играта. Ние всъщност ще използваме играта, за да може да обърнем вниманието на детето върху говора, без да обясняваме такива сложни неща на самото него. Затова игрите са свързани с партньорство и са свързани с някакво редуване, за да може то да внимава за нашите действия, както ние внимаваме за неговите, оценяваме ги, хвалиме ги, правиме ги интересни, озвучаваме ги. Както са песничките, в които пееме заедно с детето или му поднасяме някакъв инструмент, с който да борави и после го хвалиме колко добре е пяло или свирило, от което той да се чувства добре.